Тук тука можеш да видите силикона, как изгледали едни от първите силикона, какво ракетите на Илон Маск. Прави кейф, как и направям нещо своето. И това не от какво направям, па го свирам, или от какво снимам. Тук от дек го правам и прави кейф. Додек го пишуваш пес, додек го правиш, това е мой драйв, как да кажа, това е мой хай. Направо си сърце, направо. Все направо, па надесно. Дай го пато.